Криволак. На 17 октомври части на българската армия срещат в открит бой западноевропейски войски за първи път след 1205 година, когато цар Калоян разбива рицарската армия край Одрин. Ожесточените атаки и контратаки не стихват в течение на 2 седмици. До 6 ноември френските дивизии са или унищожени, или понесли огромни загуби. На 3 ноември пада Прилеп. На 22 същият месец българските войски влизат в отдавна опразнената от сърбите Битоля. А след няколко дни и Фресен, Охрид и Струга. Роденият в Охрид генерал Климент Бояджиев, командир на първа армия, има щастието да влезе пръв в родния си град. Особено унизително е поражението на английската дивизия, заела позиции по холмовете между Струмица и Дойран. След блестяща атака на втора българска дивизия, на 25 ноември към 18 часа англичаните напускат цялата си отбранителна линия. На 28 ноември битката за Криволак завършва. 4 вражески дивизии, френски и английски, са напълно разгромени. Остатъците им, няколко хиляди души, спешно се окопават пред Солун, гледайки с ужас на север, откъдето очакват всеки момент щиковете на 600 000 български войници офицери. Косово поле. Велес. Така, в края на 1915 година, Вардарска Македония, източна Албания, Поморавието и източния дял на Косово, все територии от българското етническо землище, са твърдо заети от българската армия.